Здравейте, аз съм Ventzislav Petrov и ще ви представя един проект, който много отдавна бях замислил. Проект свързан с много сложен тримерен обект. В случая избрах една скулптура на Тодор от Todorov, който исках да реализирам с Dedolight постоянно осветление. По принцип работя с импулсно осветление и за мен беше голямо удоволствие да опитам и да тествам това осветление, за което съм чел, чувал и така нататък. Естествено, плановете се промениха след коронавируса и за малко проектът да пропадне. В това отношение благодаря на Ангел Пенчев, който беше така добър. Първо да предостави осветлението, което ми беше нужно, второ да помогне с една пълна асистенция и въобще да се чувствам като фотографски принц, щрак към пръст и се появява всичко, което ми е нужно, подава ми се в ръка, осигурява ми се и така нататък. Въобще това беше едно страхотно удоволствие, един страхотен тест, който ще видите резултатите. Нарочно съм избрал тази сложна геометрична фигура, но първо няколко думи за случая от Ангел Пенчев. За мен беше удоволствие да помогна и да направя каквото мога, за да реализира този проект. И мога да кажа, че Венци за изключително кратко време се справи по блестящ начин. Тъй като с Дедо е много лесно да се работи, огромни са възможностите и практически няма технически ограничения за реализиране на визията, която човек си представя. Няколко думи за това какъв сет съм използвал. Започвам с основното осветление. Горе в дясно от обекта, осветлението, което придава известен драматизъм, което чертае структурата на обекта, което прави основните му елементи ясно чертани и видими. Втория прожектор е само за леко осветване в горната част на щита на гладиатора и очертаването на структурата. Третия прожектор е лек дублаж на основния, само че от по-ниска позиция, с по-затворени, как се казва, Ангеле, това? Клапи. Така, с по-затворени клапи, така че да мога между щита и основната фигура да осветя, така че да получа тази сянка, която искам, която чертае структурата, но същевременно запазва контура, ей този контур на обекта. Четвъртия прожектор е в ляво, той така разработва сенките и местата, където няма основно осветление. И съответно петия прожектор е отзад в дясно, който контурното осветление, осветлението, което прави контурите и дава обема на фигурата. И нещо, което ми хареса, което Ангел ми предложи, как се казваше? Ефлект. Така. Нещо, което прави интересен фон. Много интересни, огъва се, прави си всеки път човек каквото му хрумне, каквото му е интересно и както смята, че може да се импонира на проекта. Много добро нещо. Хареса ми и това определено намирам за много практично в моята работа. Това е.